expensive guys. Yes, I am wearing sunglasses inside. No, I'm just kidding. I hate wearing sunglasses because I don't want to be that dude that wears sunglasses inside or something because I forget to take them off. Been looking my hat for right now. But we're not. I can't do it right now. What's the deal? No problem. Just to visit. Deixa eu ver atrás, se ele é. Кажа как правилно се произнася тази дума на различни езици. Английски. Déjà-vu. Добре. Френски. Откъдето произлиза думата? Déjà-vu. А откъде по дяволите идва? Déjà-vu. Целта на този клип не беше да хейтвам дублажите или дублираните филми. Просто искам да кажа, че дублажите според мен са нужни само на анимационните филми, защото децата те не разбират езици и е по-хубаво да има дублиран филм, за да може да му се наслаждават. А дори да не знаете езика, на който е филма, просто може отдолу да четете субтитрите. И наистина ще се разбира много по-хубаво филма, защото, примерно, ако знаете езика, ще ви е по-забавно да го гледате, защото ще хващате смешките, защото на субтитрите те не ги преведат много точно. Има и цензура. Примерно, ако гледате Терминатора, и той казва I'll be back, или както си го казва той, не мога му имитирам гласа, какво ще се дублира, аз ще се върна. Кой си смисъла? Благодаря ви, че гледахте клипчето ми и надявам се да ви хареса, защото на мен много ми хареса като го правих и ще се опитам да ви направя някои други такива клипчета, но ако вие желаете нещо специално, просто коментирайте отдолу и ще се опитам да изпълня вашето желание. Това беше от мен, надявам се ви хареса и до скоро виждане!